Соник, ти намери семейство тук. Не изоставай! И знам, че не беше лесно. Но ти не се промени. Ето тук. Да, в дробовете. И в сърцето. Има пробив в сигурността. Трябва ни помощ от отбор Соник. Шадоу е по-сериозна заплаха от всичко досега. Историята му напомня на твоята, Соник. Но ти откри приятели и семейство. А Шадоу откри само болка и загуба. Така, извънземно е на свобода. Как да го открием? С голяма огнена топка? Харесва ми! Голяма огнена топка! Той е по-впечатляващ от предишния тарареш. Пич, аз съм до теб. Цветна дружинка. Не искаме да се бием. Всъщност, Соник, аз бих искал. Накъл се! Мои рете! Може ли да го отстраним? От Paramount Pictures. Твърде силен е. Соник! Не вярвам, че го казвам, но ни трябва, знаете кой. Това е лоша идея! Това кога ме е спирало? Докторе! Посетители? Това е тъжно, роботник, дори за теб. Трябва ни помощ. При едно условие. Хайде! Действаме! Ако не управлявам света, поне ще го спася! Тясно ми е. Сър, нямам подходящи материали. Намерих. Този декември. След нас няма да остане нищо. Ей, без номера! Какво си направил? Каквото трябваше. Соник. Филмът 3. Добре дошъл вкъщи, сине. Невъзможно, така ли? Не може. Дали? Аз съм какво? Тате? От дърта плът и кръв. Декември само в кината.